Жилището се намира в подножието на хълма, заобиколено от дървесна растителност и красиви къщи. В тази част на Странджа зимите са меки и приятни, а лятото прохладно. Специално е направен вход, който да ви приветства за добре дошли. Самостоятелен вход ви отвежда директно в жилището. Жилището е преустроено с 4 спални. Това е първата спалня. Както виждате, всички дограми са сменени с ПВЦ. Подовите настилки са ламинат. В кухнята има печка на дърва, която може за кратко време да затопли цялото жилище. И да се наслаждавате дори и през зимните дни на красива гледка през южните прозорци. Влизаме във втората спалня, също на ламинат, с много красива директна гледка от леглото за събуждане с усмивка. ПВЦ дограми и ламинат навсякъде. Това е третата спалня, гледаща на изток. Тоалетна, модерно направена. Баня с тоалетна, практично с перденце, за да не се мокри тоалетната. Четвъртата спалня е с гледка на запад, към планината и модерен соларен парк. Сега ще ви покажа едното от скритите съкровища – покривната тераса. Нюйоркските пентхауси си мечтаят за такава гледка с зеленина във всички посоки. 360 градусова гледка към планина и гора, на където се завъртите. Сядате си на сянка и завят и се наслаждавате на любимата напитка. Осветление и контакти са предвидени за модерен живот сред природата. Не забравяйте да ме каните на гости след като го закупите. Аз ви показах това прелесно място. Има външна мивка, облицована с естествен камък, канализация и ВиК направени както трябва, дълбоко вкопани в земята. Кухня с остров. Горе на рафта виждате от български и други култури, стомни и други интересни елементи от бита. Вкусна баница с натурални продукти на масата, за да ви върви напълно в новата къща. Направена е красива камина за уют. Добра и позитивна енергия има навсякъде и съседите са много приятелски настроени и се събират, за да се посмеят заедно. Споделете с приятели и роднини това райско място.